Хай, аз съм Нили и в днешното видео имаме специален гост. Здравей, аз съм Дидо. И в днешното видео ще играем на игра, която аз самата не знам каква е. Дидо, може да обясниш каква е играта? Самата игра е свързана пак с космически кораби. Знам, че ви кажа, че е бебешко, но не. Това е една идея като симулатор. Просто и аз като да направя по случайно събитието на Артемис. Нали, той вече има връщане, но да се направя за едно събитие на борда на Артемис 2, за да може малко да го изживеем, да видим дали не ще се раздаехме този полет. Аз съм много нервен човек, принципно, и обожавам да играя на тауъри, но не обичам такива игри като симулатори. Ето и такива игри като тия. Но реших да я играя, за да снимаме видео, защото тази игра за първи път я играя и аз, и да видим какво ще стане. И ако е готино, може да снимаме втора част с Божи, който го знаете от първото ми видео, което ако още не сте гледали, можете да влезете и да го видите в моя канал. Видеото се казва Web 2 Players Obis Божи. Много готино видео, леко кринж, да, признавам си, но струва се да се гледам. Готино е принципно самото видео, така че да. Да, реално, ако ще стане част едно, защото да. И пишете в коментарите, ако искате част 2 или пък пишете пукнах. Пишете дали искате в коментарите част 2 и да не се напишат коментари, ще на колко лайка да направя втора част? 15. 15, аз не знам как ще ги събера 15 лайка. Добре, на 10 лайка ще снимам втора част на това видео. Така че зависи от вас дали ще има втора част или не. В началото на видеото е трябвало да е изписано името на играта. Ще го напиша, когато едитвам самото видео. И да, принципно, ако има някакви ефекти, ако съм объркала някоя дума, ще има поправена дума, където самото изречение по едно време, звездичка, и поправената дума ще бъде написана, защото вчера снимахме едно видео, което не се качи поради едни проблеми. Няма да казвам какви. Проблеми с CapCut. Капакут, или както му казваме, където си оправям видеята. И да, но реално там, когато имах объркана дума, сложих звездичка и поправих самата дума, нали, реално. Както сега се бъркам, защото и вчера буквално се опитахме 5 пъти да снимаме видео, имах проблем с приложението, в което снимам самото видео, въобще с всичко имаше проблема. Между другото, забравих да ви кажа да не забравяте да се абонирате за канала на Божи, на който името му ще изпиша ето тук на екрана. И да, така, чакаме нещо, не знам какво. И окей, хора, след множество опити, които бяха неуспешни, между другото, най-накрая успяхме да стигнем близо до ракетата и сега ще влизаме в нея, предполагам. Чакаме докато играта е разпална. Да, чакаме кефа на играта да дойде. И да. Добре, ето сега нека да влезем. Да, следвам Дидо, защото не разбирам нищо. Сега, трябва да отворим това. Това е отворено. Добре, сега всички ли седнаха? Седна ли? Седнах някъде, седнал в някакво яйце и съм преобърната с главата. Да, разбрах. Добре, това да го чакаме да излитаме. Той е дошъл. Добре, излитаме. 3, 2, 1. Бог да ме е на помощ.
Добре, пален двигателите. Хора, по едно време можете да чувате всякакви дрънченета, какви ли не работи от видеото, в самото видео, когато го гледате, не е от играта, от видеото, а се чува от мене, когато просто мръдна, защото тази игра е много, как да го кажа, силно чувствителна към всякакви звуци, ако направя на нещо и така, то го отразява с една гръмнала бомба. Мале, той скочи. Това обаче ще направя късметлия. Ти къде си? Аз съм отпред, не скачай обаче. Хубаво, аз къде съм? Под мен. Хубаво. В момента сме в орбитата на Земята, между другото. Налягането е доста голямо, че дори пълно анимациите вътре буквално се тресат. Не може да се види нищо, но това няма да ни спре все пак да видим текстурите на играта. Между другото ще касна на Луната, доколкото знам. И ще позитива ISS. Това е някаква космическа станция, не съм точно сигурна какво е. Така, предполагаме, че ще стигнем до там, но не е гарантирано, Да. че ще стане. Ние предполагаме. И така, за сега сме до никъде, защото още летим от преди половин час, както сме правили, и нищо ново и такова уау чудващо няма, така че да. В момента сме между космическата станция, така да кажем, Международната космическа станция, ISS. Мислехме да отидем на Луната, но от тази станция също може да отидем на Луната. Само, че не съм сигурна какво трябва още да се направи. В момента разучаваме контролите, защото като имаш такава гравитация не е... Подвигвачи ли си? Много лесно, да, аз съм. Подвиждаш на робот. Това месо. Има някакво месо в... Да, те хората го виждат. Добре. Предполагам, трябва да качваме някаква ракета, само че тази ракета не знам откъде ще вземем. Но хора, реално играта е много готина. Дори ми хареса, което е удивително. Да, съм много... Как да го кажа? Не мога да се кажа особен човек. Критикува много. Но аз поначало такивата игри като симулатори не ги харесвам, както казах в началото на видеото, но тази игра ми хареса. Реално готина играта тази. Да. Ти може да потвърди, че е готина. Да. Точно не знам откъде трябва да съм влезла. Това е много тъпо, трябва да отида на Луната. Не ми се връща. Добре. Трябва да се пробваме все пак. Не е някакъв начин да намерим. И хора, също така, има шанс да качвам вече повече видеа, в които, говоря принципно за видеа, не за шортс, тъй като шортс аз се качвам по-рядко, но имам повече шортс. Имам сега качени само 3 видеа, едно от които е на руски, а другите са си на български, нали. В едното видео играя сама, другото е с Божи и сега това видео, което ще качим е с Дидо. И смятам да кача още едно видео на руски, в което играя. И между другото, искам да ви кажа, че вече има шанс да качвам повече видеа, да почна да качвам повече, защото
реално е интересно да се играе на различни игри, да тестваме някакви други нови, които не сме, на които не сме играли и да, изобщо, така че има шанс да качвам вече повече видеа и шорт също, тъй като ми харесва да снимам такива работи, след това да ги оправям, да слагам различни ефекти и такива работи. Добре, между другото, намерих откъде може май да излетим към А къде си ти? нашия... Напред само към нашата дългоочаквана дестинация, а именно Луната. Това ли си ти? Да. Аз не мога да се опитам малко с контролите. И аз. Гравитацията е виновна. Да. И какво правим тук? В момента ми трябва... нека да гледаш, ще има такова. Люк, през който да мине ракетата. И хора, видеото почти наближава края си, така че ако все още Очаквай не сте началото. ударили лайк бутона, ви препоръчвам да го ударите, за да има част 2 от това видео. Но къде си? Не ми казваш, че си скочил през прозореца. В космоса съм. Да са метнали? Не, замятка през прозореца. Какво стана? Май паднах някъде. Да. Не знам къде съм. Не жива съм. To the moon, брат. Тутанкамон. И приятели, това беше за днес. Надявам се видеото да ви е харесало. Очаквайте част 2, която ще бъде на 10 лайка под това видео. И от нас, чао!